because in every place I can see people very interested in what the Lord is doing. Защото на всяко място аз виждам хора, които са заинтересовани от това, което Бог прави. And that's a great privilege for us to always connect with people that are waiting for the Lord to come and watching for his way of working on these last days. И за мен е голяма привилегия да виждам на всяко едно място хора, които очакват Господа да се върне и хора, които работят, за да може това идване да стане по-скоро в тези последни дни. Now, we are very interesting as people, as we are built. Ние сме много интересни като хора, как сме създадени, как сме изградени. We are easily excitable. We can get on high excitement if the conditions are right. Ние лесно можем да се вдъхновим, лесно вдъхновими, ако обстоятелствата около нас са точно правилни. And we can easily get bored with the same things that are said again and again if conditions are right. И много лесно можем да бъдем отекчени от нещата, които се повтарят отново и отново, ако обстоятелствата не са както трябва. That's why the Lord has taught us to at least on the Sabbath day remind ourselves of what he has said, what he has done and what he will do. Затова Бог ни обучава как поне в съботата ние да си припомняме как той, какво той е казал, какво той е направил. And even better than once a week on Sabbath, it's God's proposal to us to take a Sabbath hour every day in the morning, so that we remind ourselves of things we easily forget otherwise. Дори още нещо по-добро Бог ни е казал да имаме по една събота всяка сутрин рано, за да можем да си спомняме нещата, които лесно можем да забравим през седмицата. Now, why do you think we need to purposefully take time off to think of heavenly things? Защо се нуждаем ние целенасочено да отделяме време, за да мислим за небесните неща? You see, we are normal carnal beings, like everybody else in this world. Ние сме едни нормални, леко изопачени личности, които, както всеки един друг човек на тази земя, е започнал да деградира. We are busy 6 days of the week to take care of the things of this life. И ние сме толкова заети през тези 6 дена от седмицата, за да се грижим за нещата от този живот. And even though we pretend to believe in something greater, bigger, more important, и въпреки че ние претендираме, че вярваме в нещо по-голямо, нещо по-важно, нещо над нас, we easily tend to concentrate and consider more valuable the things of this world. Ние много лесно може да се види как цениме повече нещата от този свят в живота си. So that's why when the Lord Jesus was ready to depart and leave his disciples behind, и точно когато Христос по тази причина се готвеше да напусне своите ученици при възнесението, he gave them some interesting counsels. Той им даде някакви интересни съвета. And if you open the Bible in Luke 21, ако отвориме Библията си в Лука 21 глава, in verse 34, и там 34 стих, it says something that's we know it very well. You will recognize it as soon as I read it. Се казва нещо, което ние много добре знаем и веднага ще го разпознаете, когато го прочитам. But it's very interesting and deep if you consider it carefully. Но е много интересно и дълбоко, ако се замислим задълбочено. Verse 34. 34 стих. And take heed to yourself. Но внимавайте на себе си. Lest at any time your hearts be overcharged with surfeiting. Да не би да натегнат сърцата ви от прияждане. And drunkenness. И от пиянство. And cares of this life. И житейски грижи. So that day came upon you unaware. И ви постигне оня ден внезапно, като примка. For as a snare shall it come to all men, to all them that dwell on the face of the whole earth. Защото така ще дойде
върху всички, които живеят по цялото лице на земята. Watch ye therefore and pray always. Но бдете всякога и молете се. That ye may be accounted worthy to escape all these things. За да сполучите и да избегнете всичко това. And to stand before the Son of God, the Son of Man. Което предстои да стане и да стоите пред човешкия син. These things should have been self-understood for the disciples. Тези неща трябваше да се саморазбира, подразбиране трябваше да са верни за учениците. Because once they were with Jesus and once they were his followers and declared themselves to be on the other side from this world. Тъй като те бяха негови ученици и като такива, те бяха не бяха на страната на дявола, бяха на Божия страна спрямо в този свят. It was self-understood that their first interest, first desire was to see Jesus come back, to preach about him, to prepare and to be ready. Трябваше първото нещо, за което те да мислят е да се подготвят за идването на Христос, да проповядват за него, да мислят за небесните неща. But still Jesus thinks that something might happen in the time of our waiting of him. Но той мисли, че той подозира, че по време на това очакване нещо, някои неща ще се случат в неговата църква. And without us being aware. И без ние да осъзнаваме това. Something that we haven't planned. Нещо, което не сме планирали. Will happen to our hearts. Ще се случи в нашите сърца. So that's why he is teaching his disciples and that means all of us. И точно заради това той учи своите ученици и всички нас респективно. Something that also the philosophers thought it's very important, although it doesn't have any connection with what they said. Нещо, което дори философите на този свят смятат за много важно, въпреки че няма връзка техните разсъждения с това, което ние говорим. The first words in verse 34. Първите думи от 34 стих. Take heed to yourself. Внимавайте на себе си. Be careful what's going on in your heart. Внимавайте на това, за това, което се случва във вашите сърца. Because things that you haven't thought might be hidden there. Защото неща, за които не сте мислили, може би са скрити там. And slowly and unawarely things that you haven't been prepared for might happen in your life. Бавно и несъзнателно неща, за които не сте осъзнали, може да се случат във вашия живот. And that unaware you will be overcharged with three things. И без да го осъзнавате, ще бъдете обвинени в три неща. What are the three things in verse 24 in your translation? Кои са трите неща в 34 стих, за които става дума на български? The first, how do you call the first, fourth thing in English? Прияждане. To eat or to drink too much. Първото е да пием или да ядем и да пием твърде много. Okay, the second is the cares of this life. Второто е житейските грижи. Okay. No. There must be three and I don't see the third one. So you need to help. Няма го третото. Трябва да ми помогнете. Okay. In any case, if you look at those things, ако гледате на тези неща, they are all related to what you have. Те всички са свързани с това, което ние имаме. And it's talking about having either too much. Говори се или за това, че имаме твърде много. Or too little. Или твърде малко. But actually if you look behind having too much or too little, it's all about not being happy with what you already have. Но ако погледнем зад завесата, всъщност става дума за това, че не сме щастливи с това, което ние имаме. Or the cares for the future about if you have too much, you have to be careful how you manage it because you might lose it. Да, да се грижиш твърде много означава, че може би се грижиш за бъдещето си, ако имаш твърде много, за да не го изгубиш това голямо богатство, което си придобил. So if you have too much, the danger is to eat and to drink too much and to concentrate on pleasure seeking. Ако имаш твърде много, тогава проблема е, че може да пиеш и да ядеш твърде много и да търсиш удоволствие. If you have too little, the care is well, I don't have enough, I have to find ways to provide more for my family, for myself.
Ако имаш твърде малко, грижите, които произлизат от това е, че имаш твърде малко и ти трябва да се погрижиш за това да осигуриш на твоето семейство и на себе си повече за бъдеще, за да може да оцелеете. And we all know how paralyzing and damaging stress is as soon as it shows its effect over our bodies. И ние знаем как този стрес може да парализира нашето тяло и да го увреди, когато ние мислим за тези неща. So either if you have too much or if you have too little, you always might have spiritual problems over your life. И дали имате твърде много или твърде малко, във всички случаи вие може да имате тези духовни живот, проблеми във вашия живот. So in other words, this world with what we have, especially in connection with what we have, might become too important, too attractive, and then we will lose sight of spiritual things. Или ако погледнем духовно нещата, може този свят за нас да стане твърде важен, твърде значим и да изгубиме поглед върху духовните неща. So what is Jesus' warning and solution to this danger? И какво е предупреждението на Христос и решението, което Христос дава за тази опасност? Watch. Бъдете внимателни. Now, what does watching mean? Какво означава да се оглеждате? Watching comes from military activities. Идва от полицейската дейност. Yes, the army is always considering itself in a state of war. Войната винаги, армията винаги се счита себе си като в една война. Even if the land is in peace, дори когато всичко е в мир, in every corner you have somebody watching when a military camp is in a place. На всеки ъгъл има в тези лагери, където се намират войниците, има един наблюдател, наблюдателница. And the watcher, и наблюдателят, considers everybody that gets too close to his point of watching an enemy. Счита всеки, който може да се приближи към мястото, от което е наблюдателницата, потенциален враг. Now many people have been hurt even though they were not enemies, but they got too close to a place where the watcher is meant to watch. Да, и много хора са били наранявани и са били прострелвани поради това, че въпреки че няма война и няма проблеми, те се приближават твърде много до тази наблюдателница. Because the watchman knows that anything that moves is a danger. Защото този наблюдател знае, че каквото и да се приближи към него е потенциална опасност. So what does it mean in spiritual things to watch? Какво означава в духовен смисъл да бъдем наблюдателни? In the spiritual things we know that important things that come in our hearts might be enemies of our souls. Това означава, че важните неща, които идват към нашите сърца, може да бъдат всъщност врагове на нашата душа. You see, in the scale of values of our lives, there cannot be very many things on the first place. Когато поставяме на стълбицата на ценностите в нашия живот, не бихме могли твърде много неща да бъдат на първо място. We cannot be at the same time very interested of this world and also very interested in God's kingdom. Не можем да бъдем твърде заинтересовани от този свят и в същото време твърде заинтересовани от Божието царство. Jesus, when he was ready to leave, he was praying for his disciples and about his disciples. Когато Христос беше готов да се възнесе, той се молеше със своите ученици и за своите ученици. In John chapter 17. В Йоан 17 глава. And he was talking about his disciples saying they are in this world, but they are not of this world. И им казва: вие сте в този свят, но не сте от този свят. So he said, dear father, you take care of them, because they are not of this world anymore, but they are still living in this world. И каза: скъпи отче, погрежи се за тях, защото те са в този свят, но всъщност вече не са от този свят. And so this is the state of the church, of our situation today. We are in this world, but we have to think, we have to react, we have to act differently, totally differently than most people in this world do. Това е положението в църквата в момента. Ние се намираме в този свят, пребиваваме тук, но всъщност ние трябва да мислиме, трябва да реагираме и трябва да действаме тотално различно от начина, по който действа света. Now, why is that so important?
И защо е това толкова важно? It says verse 36, watch therefore and pray always. Се казва в 36 стих, бъдете внимателни и винаги постоянно се молете. That you might be accounted worthy to escape all these things that shall come and stand before the Son of God. За да бъдете счетени достойни и за да избегнете тези неща и да стоите пред Божия Син. The reason being, for as a snare shall it come on all them that dwell on the face on the whole earth. Ще дойде като примка за тези неща, от тези неща да избегнем, които ще дойдат като примка на всички, които живеят на този свят. Now, because we don't know when Jesus comes, и тъй като ние не знаем кога Христос ще дойде, and nobody knew, and Jesus expressly said that nobody can know. И знаем, че никой не знае, и Христос дори казва, че никой няма да знае. So don't even try to find out the date, he said, because you won't find out. Така че не се опитвайте да изчислите кога ще дойде, защото той е казал, че няма да разберете. But there is only one way out, only one solution to this, not knowing. Но има само едно решение на този проблем с незнанието. Watch therefore and pray always. Оглеждайте се винаги и се молете винаги. Постоянно. Now, the question is, if I watch and pray always, is there not a danger of watching and praying too much? Ако постоянно се оглеждате и постоянно се молите, няма ли опасност от прекалено много молитва и прекалено много оглеждане? What if I watch and pray my whole life and I die and Jesus didn't come? Ако аз се моля и се оглеждам и бъда внимателен през целия си живот и Христос не дойде? If the only solution, since we don't know the time, is to watch pray always, the whole time. Ако единственото решение ние да наблюдаваме и да се молим през цялото време, what does that entail? What does that involve? Какво ни казва това? С какво е свързано то? Now, the Lord is giving us an example. И Господ ни дава един пример. And I'm turning now to Luke 12. И ще отворим нашите Библии към Лука 12-та глава. And ye yourself, like unto a man, that wait for their Lord. Verse 36. На 36 стих. Go ahead and read it for me. Така, 36 стих е... All the way to 40. Read 36 to 40. И бъдете самите вие приличени на човеци, които чакат господаря си да се върне от сватбата, за да му отворят незабавно, щом дойде и похлопа. Блажени уния слуги, чието господар ги намери будни, когато си дойде, истина ви казвам, че ще се препаше, ще ги накара да седнат на трапезата и ще дойде да им прислужва. И ако дойде на втората стража или на третата стража и ги намери така, блажени са уния слуги. Но това да знаете, че ако стопанинът на къщата знаеше в кой час ще дойде крадецът, дял би и не би оставил да му подкопаят къщата. Дете и вие готови, защото часът, в който не мислите, човешки сън ще дойде. So, he talks about us, the disciples. Той говори за нас, учениците. As people that wait for the Lord to come back from a wedding, като хора, които очакват Господа се завърне от сватбата. But the way is so long from where he is coming. Но пътя, от който той е тръгнал, е твърде дълъг до тук. That there is absolutely no way of knowing when he arrives. Че няма никаква представа кога точно ще се завърне. So he might come in the middle of the night. И така той може да дойде в средата на нощта. He might come right before the morning. Той може да дойде в малките часове преди изгрева. Or he might come in the middle of the day. Или той може да дойде в средата на следващия ден. The only one that is sure. Единственото нещо, което е ясно, is that he will come. Че той ще дойде. What is not clear is when. Това, което не е ясно, е кога. So then, if you are so careful and interested to welcome him, ако вие сте толкова внимателни и заинтересовани да го посрещнете, what is the absolute only way to make sure you are ready?
кой е единствения, абсолютно единствения начин да сте сигурни, че сте готови? To watch all the time. Да бъдете наблюдателни през цялото време. Well, yes, but this might take a few days, even a few weeks. Да, но това може да отнеме няколко дни, понякога и няколко седмици. So, what if you have to watch and watch and watch and watch and still it doesn't come? Кога трябва да се... Какво, ако се случи така, че вие гледате, наблюдавате отново и минава толкова време и той все още не идва? You see, behind all these parables, the idea of delay is somewhere hidden everywhere. За всички тези притчи, идеята за закъсняването е скрита почти навсякъде. And even behind the word where Jesus tells us that you don't know when he's coming. Дори за думите, когато Христос казва, вие не знаете когато той ще дойде. Because he will come like a thief. Когато понеже той ще дойде като крадец. Really, what's behind the idea? It's not that he will come very early. Идеята всъщност не е, че той ще дойде твърде рано. But the idea is that there will be some delay. А идеята е всъщност, че ще има някакво забавяне. Because it's the delay that produces problems always. Защото забавянето е това, което предизвика проблемите при нас винаги. It's not the early coming that produces a problem, although it might. Не е прекалено раното идване, което предизвика проблема. Въпреки че и това би могло понякога. What is really hidden there, it's a longer than expected delay. Но това, което наистина е скрито тук в Библията, е представлява по-голямото от очакваното закъснение. And now, looking at history, we can say that there was a delay. И поглеждайки в историята, ние можем да кажем, че е имало закъснение. At least in our perception. Поне от наша гледна точка. Now Peter tells us that the Lord does not delay, as some think there will be a delay. Разбира се, Петър ни казва, че Господ не забавя нещата, които всъщност ние мислим за забавяне. So seemingly the delay is only to what we have expected to see. Всъщност забавянето е свързано само с това, което ние сме очаквали. Not to God's plans. Не в Божите планове. But that's the biggest danger. When the delay prolongs, then the watching is slowing down. Но това е най-голямата опасност. Ако забавянето се продължи малко повече, тогава всъщност този човек, който наблюдава, може да му отпадне духа и да не е толкова внимателен. And we see exactly that happening in these last years. И ние виждаме точно това, което се случва с нас последните няколко години. In 2001, after September 11, everybody was interested in the last day events. В 2001 година, когато се паднаха кулите, тогава всеки беше заинтересован от последните събития. It was easy to preach about the second coming. Беше много лесно да проповядаш навсякъде второто идване на Христос. But as years started to pass, но годините лека по лека се изнизаха. Especially the interested one into the gospel and Adventism and what events we will expect. И тези хора, които бяха заинтересовани към адвентизма и към Евангелието, това, което очакваме. We were looking to see if any other big events happen, so we can be enthusiastic again and preach again. И се оглеждаха да видят дали има нови огромни събития, за които трябва да се ентусиазираме и можем отново да проповядваме. And we thought that events like September 11 will happen more and more and again. И ние говорихме и мислихме, че такива събития като 11 септември ще се случват отново и отново. Много. But as years passed, 2003, 2005, 2010, 2011, all these years just added to our questions, not to our answers. Но всички тези години, които се трупаха, само задаваха повече въпроси към нас, отколкото ни даваха отговори. And now, although theoretically we know that we are much closer to Jesus' coming, whenever it will be, we are closer to it than in 2001, we are colder than we were then. Въпреки това, че теоретично ние знаем, че сега сме много по-близо вече до идването на Христос, колкото 2001 година, въпреки това ние ставаме все по-студени, отколкото бяхме тогава. Now, you see why I was underlining that watching has always to do with delays. И наблюдателницата или наблюдаването винаги е свързано с забавяне. Because once the event happens, once the enemy is shown and you start
fighting and you start shooting, the watching is over. You don't just stay still and look. You started to act, you started to fight. Защото цялото идея на наблюдаването е, докато все още се забавят нещата. А когато започна да се случат събитията, човека на наблюдателницата не си остава на наблюдателницата само да гледа, а той започва и той да се бие, да се включва и да действа активно. So that's why watch with this thought of delay as being the biggest problem. Watch what this next verse will say. И затова точно това е най-големият проблем при наблюдаването. Вижте какво казва следващия стих. I'm in Luke 12 verse 45. В 42 стих. But if that servant says in his heart. Verse 45, right? 45. Yes. In 12. Chapter 12, Look. You are in Luke? Yes. Luke 12, 45. Go ahead. Господ каза, и тъй, той е онзи верен и благоразумен настойник, който господаря му го постави на слугите си и да им дава на време определената храна. What is it? I think it's not the same stuff. The same. Are you good? 45. Да. Но ако он им слуга рече в сърцето си, господарят ми се забави и започне да бие момчетата и момичетата, да яде и да пие и да се опива. So this servant, it's the same situation. He's waiting for his lord to return, right? Този слуга е в същата ситуация. Той чака своя господ да се завърне. What produces the problem in his waiting? И какво представлява проблема при неговото чакане? He plans. He is trying to plan on the delay. Той започва да си планира забавянето. And he thinks, I know my Lord is late. Той казва, аз знам, че Господ е закъснял. So because I know he's late. Понеже знам, че той е закъснял. I'm better be smart. Аз по-добре да съм умен. And use the time wisely. И да използвам времето по един мъдър начин. So I'm better off having a little fun. По-добре е да се позабавлявам малко. Because I know he's gonna be late. Защото аз знам, че той ще закъсне. And then when I think time gets close to his coming. И после когато видя, че времето наближава, когато той ще се върне. Of course I'll shape up, I'll prepare the house, I'll prepare everything, and I'll be ready. Разбира се, аз ще се подготвя, и дома, и всички хора, и всичко ще бъде готово. So in a sense he appreciates time and the Lord's coming correctly. И по някакъв начин той също внимава за това времената, когато Господ ще дойде по правилен начин. Because we have already discovered that watchfulness has its only purpose when there is a delay. И ние знаем, че това наблюдаване единствената му цел е, когато има забавяне. So he knows that there is a delay. Той знае за това забавяне. And he takes it into account wisely. И той го използва по един мъдър за него начин. So he starts to be he only plans to prepare right before his master comes. Той просто иска да подготви нещата правилно, за когато ще дойде господаря. But remember what we started our study with. Но спомнете си за с какво започнахме нашето изучаване. Watch on your hearts. Наблюдавайте вашите сърца. You see, it is said for the people that drink alcohol. Разбирате ли, това е казано за хора, които пият алкохол. That one man can only take one cup. Че един човек може единствено да вземе една чаша. But when he takes one cup, he's another man. Но когато вземе една чаша, той вече е друг човек. So he's allowed to take another cup, because now he's another man. Тогава може да вземе още една, защото той е друг човек. So then once he takes the second cup, he's another man again. И когато вземе втората чаша, той вече е съвсем друг човек. So then he's allowed to take another. И тогава му е позволено да вземе още една чаша. You understand? Разбирате ли? The problem with pleasure seeking. Проблема с търсенето на удоволствия is that once you do it, е, че когато веднъж го направиш, it changes you at the point. Той те променя по такъв начин, where you are not sure what's going on in your mind anymore. Че вече не знаеш какво се случва в твоя разум. So your waiting watch. И ти чакаш часовника.
starts to change in all directions and you have no clue where you are. И всичко започва да се движи във всички посоки часовника и ти нямаш представа в кое време вече се намираш. And what you thought in the beginning is very wise to use well the time of delay. И това, което той си е мислил в началото да използва по мъдър начин това време на забавянето. Where suddenly change you so much that you don't know anymore what you're doing. Всъщност го променя до такава степен, че той вече не знае какво прави. You see, this servant here does not say the Lord is not coming. Този човек не проповядва и не казва по никакъв начин, че Господ няма да дойде. He says Jesus is coming back. Той казва Христос ще дойде втори път. So he must be an Adventist. Той трябва да е адвентист. He is not a Baptist. Той не е баптист. Expecting the thousand years of peace. Който чака хилядата години на мир. He is not an Orthodox. Не е православен. Thinking that the church on this world is God's kingdom. Мислейки, че тази църква на този свят вече е Божието царство. Now, this servant is a Seventh-day Adventist. Този човек е точно адвентист от седмия ден. He knows that the Lord will come. Той знае, че Господ ще дойде. The only thing he does try is to use the best he can the time he has on this world. Единственото нещо, което той се опитва да направи е да използва по най-добрия, както му се струва на него начин, времето, което той има на този свят. So that by praying and watching all the time, he's not losing his time while there is so much still before Jesus returns. И чрез молейки се и внимавайки през цялото време, той не губи и останалата част от времето си, защото знае, че все още има време, докато Христос дойде. So he knows that, well, we need to work for others, we need to preach the gospel. Той казва, ние трябва да работим за другите, трябва да проповядваме Евангелието. Oh, well, how can you do it if you are poor? Но как би могъл да го направиш, ако си твърде беден? So you are better off taking care of yourself and of your family. И по-добре е първо да се погрижим за моето семейство, за себе си. Having everything you need. Да имаме всичко, което се нуждаем. And then, of course, sometimes when we have free time of our labors, we can do some missionary work also. И разбира се, в свободното време, когато нямаме толкова задължения, тогава можем да направим също и малко мисионска работа. None of the servants know when Jesus comes. Никой от служителите не знаеше кога точно ще дойде Христос. But Jesus shows that the result is totally different. Но Исус показва, че резултатът е съвсем различен. Because the pleasure seeking cannot stop even when he starts seeing the signs. Защото този човек, който търсеше удоволствията, не можа да спре, дори когато забеляза знаците. And what he has is never enough. И това, което имаше, никога не му беше достатъчно. But the opportunities for gain show up always bigger and bigger. Но възможностите да придобива повече и повече се появяваха отново все по-големи и по-големи. So then what can be done so that this Adventist servant is ready? И така какво би могло да бъде направено, за да може този адвентен служител да бъде готов? There's only one solution to the whole situation. Има само едно решение на цялата ситуация. Verse 42. Това е в 42 стих. Who then is the faithful and wise servant? Steward. Verse 42, right? И кой е онзи верен и благоразумен настойник? Whom his lord shall make ruler over all his household. Който господаря му ще го постави над слугите си. To give them their portion of meat in due season. Да им дава на тях на време определената им храна. So why is he made steward over all the household? Защо той го е направил настойник на цялата си домочадие, домоуправителство? Because he was busy not with himself but with something else while he was waiting. Защото той е бил зает не със себе си, а с останалите, докато е очаквал. And that's the same in Matthew 24:25. И същото можем да намерим в Матей 24 глава. Where he says that the Lord will make him ruler over all he has. Където се казва, че Господ ще го направи управител на всичко, което има. Because he gives the meat in due season. Защото той дава храната на време. In other words, there is only one solution to waiting.
С други думи, има само едно решение в очакването. To work for the master while you wait. Да работите за нашия господар, докато очакваме. If you are trying to work for yourself and look with one eye of the events. Ако се опитате да работите за себе си и гледате просто с една око на събитията, chances are that you'll one eye you're looking at the events will sleep. Има много голям шанс, докато си гледате събитията, да заспите. But if you are working for the master and you work and you work and your years of working prolong. Но ако работите за Господа и вашите години на работа и работа и работа се продължат, you have no choice but keep working. Вие нямате друг избор, освен да продължите да работите. You understand the difference? Разбирате ли разликата? The best preparation. Най-добрата подготовка. The best way to wait. Най-добрият начин да се очаква. Is to work for others. Е да работите за другите. There is actually no other safe way. Всъщност няма друг сигурен път. A combination between this world and what the people of this world think and waiting is really not possible. Комбинацията между сливане с този свят, гледане по този свят както хората на този свят живеят и всъщност наблюдаване и чакане на Христос е всъщност тази комбинация невъзможна. It will only bring you to the position where you will have to give up either to waiting the Lord or to this world. You have to decide. Тя винаги ще ви стигне до, ще ви доведе до една позиция, в която или ще трябва да изоставите очакването на Христос, или ще трябва да изоставите света. But once you take a cup, you are another man. Но когато вземете една чаша и изпиете, вие вече сте друг човек. So you don't know who you will be once this world takes care of, takes hold of your heart. Така че вие не знаете какъв ще бъдете вие самия, когато света обземе вашия живот и вашето сърце. So that's for my dear brothers and sisters. Therefore, I think we have a special way of waiting. Затова, скъпи мои брати и сестри, ние имаме много специален начин на очакване. Work, work, work for the master. Работа, работа, работа за нашия Господ. That's the way of waiting. Това е начинът, по който трябва да очакваме. Now. И така. I know that you have listened to sermons like David Gates' sermon, for example, sermons for many years. Аз знам, че вие сте слушали проповеди, както, например, тези на Дейвид Гейтс от много години. And you know that he was trying to awake the Adventist people many years from now. I mean, all the years after 2001 and even before. И ние знаем, че, например, той се опитва дълги години, още след 2001 година и преди това, да събуди хората в църквата. And some people sometimes tell me that, well, but in 2004, 2005, he said, 2-3 more years, 4-5 years, and Jesus comes. И някои хора ми казват, че той в 2004 година е казал, може би още само няколко години Христос ще дойде. And you see, didn't come, events didn't happen. И ние виждаме, че той не дойде. И събитията не се случиха. So didn't we tell you right that he's an alarmist? Дали ние казваме правилно, че той е alarmist, you know. Човек, който дига аларма. Didn't we do better to keep our peace because well, nothing happened? Дали не е по-добре да си запазим мира, защото ето нищо не се случи? Now, first of all, I hope he was staying away from setting dates. Първо, аз вярвам, че той е далече от идеята да поставя някакви дати. And I think nobody can show us that he said how many years would pass, because he doesn't know, of course. И аз мисля, че никъде той всъщност не е казал, че някакви точни години и дати. But what David Gates was trying to convey. Но това, което Дейвид Гейтс се опитваше да убеди хората. Is the same thing, that the best, the only attitude that's good enough is to work for the Lord all the time, anytime. Е същото нещо, което говорим и днес, че работата за Бога, всъщност това е, трябва да бъде през цялото време. And at the same time be enthusiastic about the events and about what you see the Lord doing as if he comes very soon. И в същото време да бъдем ентусиазирани за събитията, които се случват и за това, че Христос ще дойде, сякаш той ще дойде всеки един момент. Now, if you are involved in mission, if you are involved in doing God's work.
Ако ти си включен в мисия, в мисионерство, ако вършиш Божията работа, the Lord will work through you and in you for others. Господ ще работи чрез тебе и за тебе, за другите. And to tell you the truth, his fellowship, being close to the Lord, being always praying for solution, being always in need for his help. И тази, това общение, което ти имаш с Бог, когато винаги се молиш за другите, винаги искаш да решиш техните проблеми, винаги виждаш тези нужди, за това, че толкова много се нуждаеш от Него. And seeing him work through you, и виждайки как Той работи чрез теб за тях, gives you such a joy, дава ти такова радост, that everything that this world has cannot compete with that. Че всичко, което има в този свят, не може да се сравнява с тази радост. Anyone that has been working and has seen the results of the gospel work is aware of this. Всеки един, който е работил мисионска работа, е наясно с това. So, in this case, you will pray for more time because the work you are doing is joyful. И затова ти ще се молиш за повече време, защото работата, която вършиш, е благословена. And if by God's plans you get some more years, it's just some more opportunities for you to show the love of God to other people. И ако Господ даде още няколко години, това е просто още няколко възможности да покажеш Евангелието на още много хора. So there is no problem if Jesus doesn't come in 2013 or 2014. И за тези хора това не е проблем, че Христос няма да дойде 2013 и 2014 година. Because more work for him gives you more experience and gets you better prepared for him to come. Защото колкото повече работиш, толкова повече хора може да привлечеш, а и това е една опитност за тебе, която те прави по-подготвен самия теб за неговото идване. But what makes the difference is the attitude. Но това, което прави разликата между двете, е отношението ни. If at all the time you look at the events, you watch the time, you watch what's going on and you work. Ако ти през цялото време гледаш нещата, които се случват и работиш, you are joyfully waiting. Ти си радостен в това очакване. But if you are with one foot in this world and with one foot in waiting Jesus, но ако си с единия крак в този свят и в другия очакваш Христос, as time passes, you get colder and colder toward waiting for him. Докато времето отминава, ти става все по-студен и по-студен. And the passing time disappoints you somehow. И отминаващото време някакси те разочарова. See, I told you he's not gonna come soon. Да, казвах ви, че няма да дойде скоро. So I better get closer to the world. Е по-добре да отида по-близо до света. Because I was right already when I started to be divided. Защото аз бях прав, когато бях между света и църквата. So as the time passes, which direction does the time push you now? И времето в коя посока те блъска? Toward God or toward the world? Към Бога или към света? Understand what's problematic with this attitude? Вижте каква е проблема в това отношение. As time passes, you get more and more into the world. Докато времето отминава, всъщност ние отиваме повече и повече към света. And the big danger becomes, и най-голямата опасност става, then when finally the time comes and Jesus comes and the events start, когато най-накрая наистина всичко започне да се случва, you are the farthest away from the Lord. Ти си в най-далечното място, от което може да си от Бога. And the closest to the world. И си най-близо до света. That's why the Lord said you do not know to know to you do not need to know the time. Затова Господ казва, на вас не е нужно да знаете времената. What you need is to watch and pray always. Това, което вие се нуждаете, е да бъдете внимателни и да се молите винаги. Now, by the fact that he said you need to watch and pray always, he meant по този начин той е знаел, че ще има забавяне и ни е предупредил. But my only question is, what did the delay do to us as Adventists? Но моя единствен въпрос към вас е, какво прави това забавяне за нас адвентистите? Did the delay prepare us better for his coming? Дали ни подготвя по-добре за неговото идване? Or did it make us to slide closer to the world? Или лека по лека ни отклонява към света? How is the church today in Bulgaria compared to 10 years ago, to 2001 for example, when troublesome events showed themselves? Нека да се размислим, какво е състоянието на църквата в България
сравнение с това преди 10 години? Are we closer to God or closer to the world? По-близко ли сме до Бога или сме по-близо до света? A few years ago I was talking to David and we had an interesting conversation. Преди няколко години аз си говорих с Дейвид и имахме много интересен разговор. I told him, look. I казах, погледне. In my opinion. По мое мнение, the biggest calamity that can come over our church. The biggest calamity, the biggest problem. Най-големият проблем, който идва върху нашата църква, are a few more peaceful years. Ако има още няколко мирни години. Imagine 10 more years and the events still the same. Представете си, след 10 години нищо да не се е помръднало от сегашното положение. The love of the world will be rampant in the church, uncontrollable. А любовта към света ще бъде направо неконтролирана в църквата. Because and the church is you and me. I'm not talking about leadership, okay? Аз не говоря за лидерите, аз говоря за мен и за вас. Because we always have this tendency of being half and half. Well, we need to take care of what we need in this world and also watch. И защото винаги има тази тенденция ние да бъдем между двете, разделени. That's the problematic attitude. И това е проблемното отношение, което ние имаме към нещата. Because then if the time passes, it pushes you away from the Lord and not toward the Lord. Защото когато времето отминава, то ни отблъсква от Бога, не ни привлича. But then this not so wise attitude we'll say. И в това не толкова мъдро отношение, което ние бихме казали. In which you say, I don't know the date when he comes or when the event start. В което вие казвате, аз не знам кога ще се случат събитията. But I believe it's very soon. Но аз вярвам, че е много скоро. This attitude might not be so correct in its realistic determination. Това отношение може да не е твърде коректно в реалистична гледна точка. But spiritually thinking it's very healthy. Но от духовна гледна точка е много здравословно. Because as time passes, you wait more and more. Защото като минава времето, вие чакате повече и повече. You don't wait and hope less and less as the other one. Не чакате и се надявате по-малко и по-малко, както другия. But nevertheless, between those two classes or those two servants, there is only one difference. Но въпреки това, между тези два типа служители има само една разлика. Because for all there is a delay. За всички има една разлика, едно забавяне. The only difference is what do they do with that time they gain. Единствената разлика е какво те правят в това време, което има забавяне. All of them work something. Всички работят нещо. But some work for this world. Но някои работят за този свят. And some work for the lost people that die without God. А някои работят за тези изгубени души, за които умря Христос. And in that category, I wish all of us can find ourselves. Аз желая всички да намерим себе си в тази категория, втората. And then more time will not get us closer to the world. И всяка изминала година да не ни приближава повече към света. But more time will only mean more work for the lost souls that die without Christ. Но повечето време, което ни е отпуснато, ние да го използваме за повече души, за които е умрял Христос. And a better understanding of how we should do the work so that it is fruitful and efficient. И за по-добро разбиране за това как да извършваме по-добре работата, за да сме по-ефикасни. Now, my question is, where are we gonna be found? Къде ще бъдем намерени ние? For some reasons, even God, let alone the enemy, has an interest of letting things seem normal. По някаква причина Господ позволи на дявола да направи нещата така, че да изглеждат нормално. Although they are not normal. Въпреки че те не са нормални. Everyone that is really studying can see that times are not normal anymore. Всеки, който много задълбочено изучава нещата, може да види, че времената не са нормални. But the frog is peaceful if the water gets hot slow. Но жабата е мирна, ако водата се чувства добре, ако водата лека по лека се загрява. And that seemingly is what happens to us these days. И това тези дни се случва с нас по същия начин. The water is way warmer from 2001, for example, to 2013. Водата е
много по-топло, отколкото в 2001 година, сега в 2013. But it got hot slowly. Но тя е стигнала до това положение бавно. And not big events shook us. Не чрез твърде огромни събития. So then we can all keep sleeping. Затова ние да продължим да спим. But only those who watch know what is happening. Но само тези, които са наблюдателни, знаят какво се случва. I'm not here to tell you what's going to happen this year or next year. I don't know. Аз не съм дошъл да ви кажа какво ще се случи тази година или следващата. Не знам. But what I know, it is most useful for watching to start working much better and much more for the Lord. Но това, което аз знам чрез моето наблюдение е, че трябва да работим повече и че трябва да бъдем по-наблюдателни, да се включим в събитията, които Господ е приготвил за нас. Because that's the only safe way to wait for Him. Защото това е единствения сигурен начин да очакваме Него. May the Lord help us to understand well what is our state and what is going on in our hearts. Нека Господ да ни помогне да разберем своето състояние и какво се случва в нашите сърца. So that we will be found not only ready but working for Him. За да можем да бъдем намерени не просто подготвени, но и работещи неуморно за Него. Let's stand up for a prayer. Нека да се изправим за една молитва. Dear Heavenly Father, Скъпоценен и Баща Небесен, as we have looked at your words about watching this morning, докато четяхме твоите слова за наблюдаване тази сутрин, we have discovered that it is so easy to get closer and closer to this world. Открихме, че е толкова лесно да се приближаваме към този свят. So we come to you this morning with, и така, идваме към тебе тази сутрин, with one big prayer. С една голяма молитва. Help us to get interested in the work for the lost souls. Помогни ни да се заинтересуваме за работата за изгубените души. Help us to get excited about what you are doing in the lives of those that you are calling out of this world. Господи, помогни ни да се ентусиазираме за това, което ти искаш да направиш за хората, които искаш да изведеш от този свят. Now, dear Father, we are in this world, but we don't want to be off this world. Господи, ние сме в този свят, но Господи, ние не желаем да бъдем от този свят. Now, we need the money, the cars, the houses that this world still affords. Ние, Господи, се нуждаеме от къщите и от колите, които този свят дава. But we know our Father in heaven knows that we need those things and so we don't have to worry about such things. Но ние знаем, че нашият Отец на небесен знае нашите нужди и затова ние няма нужда да се тревожим за тях. And now while we are still employed and involved in this world, we are praying one thing. И така, докато ние все още сме заети и ангажирани в този свят, ние се молим за едно нещо. Please work on our hearts so that the biggest interest is your coming and your work. Господи, работи в нашите сърца, така че най-големият интерес в нашия живот да бъде твоето второ идване и нашата работа, твоята работа. But we need your help for this, dear Lord. Но Господи, затова се нуждаем от твоята помощ. Because on our own we are attracted to the world. Защото ние сами по себе си сме привличани към този свят. And we know that's a big danger. И знаем, че това е една огромна опасност. So as we come to you this morning. И така, ние както идваме пред теб тази сутрин. We plead with you, please untie our hearts. Ние те умоляваме, Господи, отвържи нашите сърца. Our affections, our interests. Нашите интереси, нашите влияния върху нас. From the things of this world. От нещата от този свят. Because it's way too late to love the world. Защото е твърде късно да обичаме този свят. But connect us to you, dear Lord. Но ни свържи, Господи, със себе си. And give us an interest, a love for the dying people that don't know you. И ни дай, Господи, интерес и любов към умиращите души, които ти обичаш. Here is our biggest problem. Тук е нашия най-голям проблем. And here we cannot do too much. И тук ние не можем да направим твърде много. But we are glad to know what you are telling us. Но ние се радваме да знаем, че това, което ти ни казваш. So that we can cry for help to you. Защото ние имаме право да поискаме помощ от теб. Have pity on us and help us. Имай милост към нас и ни помогни. Because we are asking in the name of our dear Lord Jesus. Защото ние се молим в името на нашия скъпоценен Христос. And through His merits. Заради Неговите дела. Amen.
и за всички.